Пореден доклад отбелязва значителен ръст в износа и вноса през първата половина на тази година. Говорим за повишение около 30% и всичко това на фона на икономическите трудни месеци заради инфлацията. Данните ще коментираме сега с Веселин Илиев от Българската стопанска камара. Здравейте и добре дошъл. Добър ден на вас и на вашите зрители. Как обяснява господин Илиев статистиката този ръст от 30% и в кои отрасли той се вижда най-отчетливо? 30% е ръста измерен в щатски долари. Ръста измерен в левове е дори доста по-голям, над 47-8%. Тази разлика до голяма степен се дължи на валутния курс. Щатски долар доста поскъпна. Нашето проучване е в щатски долари, тъй като ползваме данните на Световната търговска организация. А ползваме данните на Световната търговска организация, защото модулът на за външна търговия на Националния статистически институт не работи поне от януари тази година. Хубавото е, че все пак разглеждаме 26 суровини и борсови стоки, които най-често се търгуват в щатски долари. Тоест, това е горе-долу така. И при кои от тях виждате най-голяма динамика? Като групи стоки, най-голям ръст има в износа на горива и природен газ. Втората група стоки са растителните масла и третата група оръжие. И как изглежда стоки, този износ на природен газ в ситуация, в която спрените доставки от Русия ни принудиха да търсим резервни начини да осигурим зимата? Всъщност, обикновено правим веднъж в годината такова проучване. Тази година го направихме и за полугодието. Точно защото открихме някои несъответствия и различия най-вече в износа, измерен в стойност и в количество. Оттам стигнахме и до това, че ръста на природен газ за първо полугодие е 690 и няколко процента спрямо първо полугодие на миналата година и още повече спрямо първо полугодие на 2020 година. Това се случва преди проблема с спирането на руския газ или и след това? Всъщност, повече изнасяме след това. Основният износ е месец май. Как обясняваме това? Вероятно, търговците на газ са намерили някакви изгодни възможности. В природен газ имаше... Липсата на природен газ беше не само в България, в целия регион и се продава. Добрата цена, казвате, е фактор по отношение на оръжието, обаче как изглеждат нещата? Данните потвърждават ли тези теории, че България изнася огромни количества оръжие към страни съседни на Украйна? Аз не бих използвал огромни в случая, тъй като числата са числа. За едни е огромни едно, за други е друго. Статистиката показва, която Световната търговска организация, но тя е подадена от България, показва значителен ръст около два пъти на български износ на оръжие за първо полугодие на тази година, спрямо първо полугодие на миналата и около почти три пъти спрямо 2020. Вижда ли се някакъв особен пик след началото на военните действия в Украйна? Не бих казал. А що се отнася до дестинациите, това, което фигурира в статистиката, ще ми позволите да го прочета, защото е странно за мен. Special категории, специални категории. Няма държава упомената. А самия продукт, който е изнесен за над 600, около 630 милиона щатски долара, са саби, мечове, щикове, копия и други хладни оръжия, техните части и ножници. Тоест никой не говори за оръжия, които биха могли да бъдат ползвани при военни действия, така ли? Според мен има някаква недоразумение или грешка в веригата на доставки и оформянето на документите. Или по-скоро в подадената информация?
Да, това може да се случи и от самото начало. Да, риторичен е този въпрос. Как изглеждат нещата обаче от лятото насам, когато и икономическата криза, инфлацията показват някаква промяна в икономическото състояние на хората, свиване на потреблението в някаква степен заради по-високи цени, или това все още не се усеща у нас? Усеща се, хората го усеща всеки ден по джоба си. Това няма спор, но за съжаление в България основният потребител е държавата. При формирането на бруто националния продукт, потреблението на държавата е най-голямата част, след това е бизнеса и след това са гражданите. В този смисъл свитото потребление на гражданите се отразява по-малко в ръста на бруто националния продукт, отколкото да кажем, ако държавата беше свила потреблението. Всички тези фирми... Държавата не е свила потреблението. Да, всички тези фирми в тези области, които изброихме и където виждате огромен ръст, означава ли, че ще продължат да работят в този темп? Т.е. те ще са на някаква доста добра печалба? Това зависи от международните цени. Отново казвам, разгледани са 26 суровини и борсови стоки. Направихме едно преизчисление. Същите тези суровини и борсови стоки, 26, изнесени през тази година, умножихме изнесените количества по цените от миналата година, първо полугодие. И се получи, че износът ни би бил по-малко с 2 милиарда 805 милиона щатски долара. Пресметнато спрямо 30% се получава, че всъщност ръстът, само отчитайки тези стоки, е около 16%. Може ли да се прави прогноза на финала на този разговор, господин Илиев? Как ще изглежда зимата за тези сектори, които са имали доста силно начало на годината? Всички разчитаме, или поне аз като представител на деловите среди, разчитаме, че цените на природния газ и на електричеството ще се нормализират. Има достатъчно предпоставки има за това. Има такива сигнали, да. И това е пък предпоставка за едно по-добро планиране и по-умерен ръст на цените. Аз не вярвам, че цените изведнъж ще се успокоят и ще пляскаме сърце. Има едно плавно движение на цените в целия свят. Отделна тема е защо в България инфлацията е толкова по-висока, отколкото в другите държави. Да, едно изречение въпроси... само, това е въпрос на ефективно изразходване на средства. Въпроси, които доста икономисти задават. Благодаря ви за това участие. Цифрите са доста любопитни. Вероятно този анализ ще продължи да поражда и други въпроси. Още веднъж ви благодаря. Така завършва предаването днес. Останете с нашата програма. Пожелавам ви спокойна вечер.